Ти си като първата песен на пролетните птички, като първото разцъфнало цвете. Гласът ти е любимата ми песен и като цветето разцъфваш в сърцето ми. Ти си като първите листа на есента, паднали и образували прекрасна пътека, сякаш можеш да седиш сред тях с векове. Когато обаче те няма, ти си толкова далеч, а аз съм толкова безсилна. Ти си като първата снежинка, паднала в сърцето ми, превърнала се в киша, паднала на лицето ми, дращайки го. Ти си като първия изгрев на лятото, уникален и изгарящ, пламтящ и изпепеляващ душата ми. Ти си като песента на птичките, дразнещо на хула в главата ми и не излиза. Като първото разцъфнало цвете, не спираш да цъфтиш сърцето ми, но и пръскаш прашец, към който съм алергична. Ти си като есента, листата паднали, образували прах. Предполагам, първото е любовта, а второто болка. Всеки ден чакам да дойде следващото утре. Надявам се да е по-добро. И така, днес минава, събуждам се сутринта и всичко е същото. Аз продължавам да чакам другото утре. И така, утре, след утре, един малък кръговрат и всичко е същото. А хората, те идват и си отиват. Малко ще останат до теб, когато се сблъскат с истинското ти аз. Ти искаш ли да бъдеш моето утре? Защото моето вчера ме предаде, а на днес ми е малко трудно да се доверя. Всъщност, аз самата не знам искам ли. Толкова съм млада, а така изморена. Вероятно до една степен е малко нелепо и смешно. Да ви поговоря малко за любовта или не ви се слуша. И естествено, не биха ви били интересни драмите на едно обикновено момиче. Но за мен тя винаги се е свеждала до онези две чувства, когато те кара да летиш от щастие, изпълнено с желание за живот и радост. Или когато си на дъното, че и под него. Чувстваш се празен, ощетен и ограбен. Но когато я няма любовта и си безразличен, нито жив, нито мъртъв. Просто не чувстваш нищо. А когато знаеш какво си изпитвал, как си се смял и как си плакал, всичко това те кара да се чувстваш толкова жив, дори да изпитваш най-голямата любовна мъка. Утре живота ще е по-добър.